Здравейте, гледате часът на Милян Цветков. Продължаваме с Огнян Исаев и Анелия Костова, двама души, които участват в проект, който твърди, че медиите в България не отразяват както трябва проблемите на циганите в страната. Така ли е? Ами... Така е, да. Здравейте. Здравейте. Така ли е? Така ли е? Кои са тия медии? Всички медии ли имате предвид? Радиостанции, телевизии, печатни издания? Ами всъщност тук да направим това уточнение, че всъщност става въпрос за група печатни медии, които сме анализирали. 7 месеца сме взели от тях първото 10-дневие. Става въпрос за около 10 национални и регионални български печатни медии. Така. Какво според вас не е отразено? Какво не е показано? Анелия. Не е показано, здравейте отново, не е показана обективната страна на нещата. Винаги се акцентира... Какво значи обективната? Дай да видим сега. Не дай така с някакви фрази обективната страна на нещата. Какво значи обективната страна на нещата? Обективната означава да се показва кой е извършителя, както даден случай извършител на престъпление, да не се акцентира, че е бил извършен от ром или циганин, ами просто да се съобщава името на извършителя. Не еди колко си години извършил еди какво си. Тоест, вие смятате, че дискриминация, когато бива извършено едно престъпление, да се обявява етническия му произход на този човек. Да. Така ли? Ами преди малко разглеждахме вестниците и прочетохме в един от вестниците, че баща приби дъщеря си. Защо не пише българин приби дъщеря си? Например. Обаче, ако беше извършителя ром, веднага щеше да пише циганин приби дъщеря си, нали? Винаги е така. И ние сме извели няколко извода и това са, че в голяма част в медийните текстове в българския печат блика една нетърпимост, една неприязън към ромите и към състоянието, в което се намират те. И липсват задълбочените социални анализи, историческите справки, защото тези хора са в такова състояние. Защо според вас са в такова състояние това, което не го пише във вестниците? Ами, причините са няколко. Първо, в България моделът за нация е заимстван от немския модел. Тоест, тази държава, нашата, се води държава на етническата група, която е доминираща, която е мнозинство, т.е. на българите. А всички останали религиозни малцинства, етнически малцинства се приемат като чужди и те винаги трябва да си знаят мястото. Това е моделът за нация в България. И това трябва да се знае от всички. Това веднага мога да ти го оборя. Имаше тук специална програма, създадена за ромите в България. Специално обгрижване от всяко едно правителство, от всички едни управляващи, дошли на власт през последните 22 години. Да, но реално, ако направим равносметка... Значи няма група в България, която да е била толкова обгрижвана. И толкова да се е внимавало за нейните проблеми. Какво имате предвид под обгрижване? Това е двустранен. Значи, когато говорите за тези неща, трябва да схващате, че това е двустранен процес. Ако някой трябва да помага на циганите в България да вървят по определен път и да се развиват, ние не искаме да им помагат. Те самите също трябва да искат да го извървяват този път. Не може някой да се стреми да им помага, а те в същото време, примерно, ръката, няма ходим на работа, ще живеем на помощ. Вижте, значи, ние не искаме държавата да помага на циганите. Ние искаме държавата да изпълнява своите ангажименти към гражданите от ромски произход. Тоест, ние искаме... Значи няма такива ангажименти. Дайте да се разберем. Държавата има ангажименти към социално слабите хора, примерно. Те могат да са цигани, могат да са българи, могат да са евреи, могат да са всякакви. Това е, което държавата трябва да поема като ангажимент. Тя има ангажимент към гражданите си. Тя няма ангажимент към конкретен етнос. Да, разбирам. Това имах предвид, че трябва да има ангажимент към всички граждани, но... Ангажимент ли е на държавата да изгражда инфраструктура? Ангажимент ли е на държавата да обучава децата на гражданите си? Ангажимент ли е? Да. И се стигна до там, че трябва да се въвеждат наказателни мерки, за да могат децата да ходят в училище. Ами щом трябва, ще се въвеждат. Ами да, това означава, че тези хора не искат да извървят своя път, приятелю. Разбираш ли? Те не искат да го извървят своя път. Може би не са... Да, абсолютно единични случаи. Това са единични случаи, изолирани, които визирате. Повечето от младите роми искат да учат, просто нямат мотивацията, нямат финансовата възможност. Ние сме... Какво значи нямат финансовата възможност?
Ами как ще имат финансовата възможност, след като когато кандидатства за работа, се гледа етнически им произход и това автоматично ги отхвърля като кандидати, които евентуално биха били одобрени. Ще ви дам пример. В Монтана живея в квартал Госта и там се знае адресната регистрация каква е. В момента, в който кандидатствам за работа, когато се види адреса ми, автоматично съм изолирана, защото знае, че съм от квартала. И след това не ми се обаждат отново за работа. Може да имам абсолютно същите квалификации като другите, но това автоматично ми изолира. Това ти пречи? В смисъл не ти помага? Не ми помага. Добре, но аз пак казвам, дайте да се разберем веднъж за винаги. Няма такова нещо, като държавата да има отношение или определено поведение или някаква страшна политика за един етнос. Ами ние вече стигнахме до там, че ще има, защото Европейския съюз го изисква. Аз ни казвам, за мен нещата трябва да бъдат по съвсем друг начин. Значи, както претендирате за това, че когато извърши един човек престъпление, той е Иван Петров или Огнян Исаев или някой си друг. Няма значение дали е циганин, дали е българин. Абсолютно. Така аз ви казвам, че няма значение дали един човек е циганин или българин, ако е социално слаб. Да. Държавата се грижи за социално слабите. Държавата се грижи, примерно, за майките. Държавата се грижи за еди какво си. Дайте да спреме с това. Трябва да се полагат грижи, трябва да се решава ромския въпрос. Ние не искаме да се полагат грижи. Ние искаме, значи в голяма част ромските квартали не са регулирани. Няма как да искаме едни деца, които газят в кал, прибират се на тъмно, живеят в страх. Няма как да искаме от тези деца при тях да дойде потребността да се образоват. Няма как да стане това нещо. Тези квартали трябва да се регулират. Децата, за да имат добри условия, инфраструктурни, за да ходят на училище, да не се страхуват. Чакай, че тук сега ми показаха една новина. Катуница на крак заради подпалена къща. Къща изгорява в село Катуница. Сигналът е подаден малко след 16 часа. На място на инцидента са 3 противопожарни коли и огнеборци. Причините за умването на пламъците все още се изясняват. Местните хора смятали, че това е умишлен палеж и че е вид отмъщение на Кирил Рашков и хората. Жителите на Катуница са страхували от отмъщение на Рашков с аргумента, че добре познавали действията му. В селото продължава да има засилено полицейско. Разберете на кой е тая къща, моля. Идете в новините и разберете на кой е тая къща. Така, и, извинявай, значи, само да ти кажа, има хора, които са преживели глад, мизерия, войни и какво ли още не. И въпреки това са се образовали, човече. Разбираш ли? Значи, не може да бъде извинение за това, че едно дете не ходи на училище, това, че живеело в лош квартал, че живеело в, не знам, Едисон, създателя на кружката, живеел в колиба. Разбираш ли за какво става дума? Така е, но... Ако ти разбереш, ако циганите в България веднъж завинаги разберат, че основата в това те да се развият, да върват на някъде, е образованието. Да, те го знаят, но образование трябва да без инфраструктура как се прави? Какво значи? Искам само да кажа нещо много важно. Нашето изследване акцентира върху езика на омразата на медиите. Докато не спрат медиите да внушават омраза сред обществото, няма как да ни приемат. Коя медия е внушавала омраза? Всички медии. Няма такова нещо. Не съм съгласен с вас. Дайте пример за внушаване на омраза. Циганска престъпност има ли, господин Цветков? Не, няма. Ами защо тогава всички медии пишат за циганска и ромска престъпност? Не знам, нямам никаква представа. Ето, не знаете. Медиите внушават едно негативно мнение в обществото. Трябва да се промени това мнение като цяло, за да могат да ни дадат шанс да се развиваме. Абсолютно всички млади роми желаят това, но им липсва самочувствие и мотивация, тъй като постоянно са потискани и където и да отидат им затварят вратите. Добре. Благодаря ви за това гостуване. Успех ви пожелавам.